Уважаеми представители на медиите, най-напред благодаря за интереса, който проявявате. Както знаете, регулярно се опитваме да се срещаме с вас и да даваме информация за това какво става в община Червен бряг. Конкретният повод за днешната пресконференция е 2 години от мандата, т.е. мандата наполовина е преминал и мисля, че можем да кажем с кое сме се справили, с кое се справяме по-добре, с кое не толкова добре и къде срещаме затрудненията. Както обикновено, ще си позволя да направя кратка ретроспекция на проблемите в общината и на това, което решаваме в момента. След това заместник кметовете ще имат възможността да добавят, ако сметат, че нещо важно съм изпуснал, и ще отговори на всички ваши въпроси, които ще зададете. Позволявам си да започна краткия отчет по начина, по който се явихме преди 2 години пред гражданите на общината и обещанията, които дадохме. Дословно ще ползвам листовката, с която, така да се каже, беше програмната листовка за нашето управление. Като първа точка сме заложили довършване на проекта по водния цикъл и още тогава сме маркирали, че там проблемите са довършване на строително-монтажните работи, въвеждане в експлоатация и подписване на акт 16, възстановяване на уличната настилка и окончателен отчет на документацията по проекта, внасянето му в управляващия орган. И сме извели като много важен момент опит за намаляване на санкциите от просрочието на проекта. Към днешна дата мога да кажа, че всички тези проблеми с проекта по водния цикъл са решени, така както ги изброих, без да ги повтарям. А що се касае до намаляване на санкциите, аз вече имах възможността да кажа, че Върховният административен съд се принесе в наша полза по въпроса за 10%-ната санкция по отношение на процедурата. Така че от водния цикъл останаха негативите само за некачествено изпълнение и отклонение от технологията, но това са по-малките проблеми. Към днешна дата можем да отчетем, че сме се справили с обещанията и че общината няма да загуби опасно големи суми, които бяха наложени и за които се наложи 2 години да водим съдебни дела. На второ место сме посочили като важен проблем решаване на въпроса с обходния път по улица Васил Левски до излизането на булевард Европа. За момента мога да кажа, че вече имаме работен проект, който е минал през всички станции. Одобрен е работния проект, знае се сумата за обходния път. Последната сесия на Общинския съвет гласува изменението на подробния устройствен план, който касае обходния път, така че сме преодолели всички технически и технологични пречки. Остава да намерим финансиране и да реализираме този важен проект за града и за общината, разбира се. Няма да крия, че има оптимизъм по отношение подсигуряване на необходимата сума. Още в рамките на тази година ние ще направим съответните постъпки за евентуалното финансиране на обходния път. За колко пари става дума? Става въпрос за сума от порядъка на 1 800 000 лева. И какви са вариантите за парите? Вариантите са национални финансирани през агенция на пътна инфраструктура, целево финансиране от Министерство на финансите или други ресурси, които са за инфраструктура и най-вече за пътища. На трето место сме посочили закриване и рекултивация на сметището на града и на общината. От месец април миналата година сметището не функционира, закрито е, съгласно всички предписания. Общината ползва регионалното сметище в град Луковит. И въпреки, че се наложи 2 пъти да преработим проекта за рекултивация, вече сме на финалната права да го внесеме в вид, в който надявам се, ще бъде одобрен. Пак казах, наложи се 2 пъти да го преработваме и да го актуализираме. Това беше свързано от една страна с по-големите количества отпадък,
които се бяха натрупали, докато е работил в старото сметище, и там се наложи цялостно преработка на проекта с увеличаване на площта, която е необходима за рекултивация, с нови изисквания, които се въвеждат непрекъснато към рекултивацията на сметищата, но, както казах, към настоящия момент имаме готовност, проектът ще бъде внесен в ПУДУС за финансиране и се надяваме, че през следващата година ще бъдем одобрени, за да можем да рекултивираме сметището и да решим този изключително важен екологичен проблем за града и за общината. За колко пари става дума? Първоначалният вариант беше за малко под 2 милиона, сегашният вариант вече е над 3 милиона и половина с всичко, което се наложи допълнително, като терени, като допълнителни отпадък. А предприятието това може да отпусне подобна сума при аргументация? Значи предприятието е проект конкретно. Ние не се притесняваме, ако не отпуснат цялата сума. Знаете, че имаме отчисления, които правиме на всеки тон депониран боклук, които отчисления от новото сметище, които отчисления могат да се използват само целево, а в случая бихме могли да ги използваме за съфинансиране. Така че по-скоро нас ни касае одобрението на проекта за рекултивацията и разбира се каква сума ще бъде финансирана от ПУДУС. А какво представлява той? Какво предвиждате там? Пълна рекултивация на сметището с затревяване като финален момент с съответните зелени площи. Нали, как скромно казано, се надяваме това да се превърне в паркова зона на града, която да свърже терена около стадиона с река Искър. И да има възможност да се ползва за съответните разходки и за отдих. Така че там говорим за пълна рекултивация с реализиране на всички технологични изисквания, касаещи дългосрочното гниене на отпадъка и извеждането на газовете от разлагане. Тоест може един парк да се превърне за Червен бряг, голям крайен резултат се надявам. За колко декара да е доста голям? Общо към 60 декара ми подсказва. Това си 4-14 декара. Към 40 декара. По-нататък това продължава по 10-те проблема, които сме обещали да решим за община Червен бряг, когато агитирахме нашите съграждани да гласуват за нас. Следваща позиция е реализиране и актуализиране проекта за благоустройството на жилищен комплекс Победа. Значи там, така да се каже, предстои при сегашното отваряне на селските региони за втори път. Ще имаме готовността и ще входираме проекта за благоустройството на жилищния комплекс. Без да давам подробности, там предстои да бъдат изградена спортна площадка, детска площадка. На последното заседание на общинската сесия беше приет изменение подробен устройствен план, което ще даде възможност да се реализира при намиране на финансиране, разбира се, обходният път на комплекса, включително и с промяна предназначението на някои от терените, тъй като, нали, като информация, плана за устройство на жилищния комплекс не е променен кардинално повече от 35 години. Така че с тази промяна явно там има терени, които не могат да бъдат използвани по предназначението, което е било преди 35 години и трябва да се промени тяхното предназначение и насочването му евентуално за други обществени нужди. Така че, повтарям, ще имаме готовност при второто откриване на кандидатстване за селските региони ние да внесем проекта за жилищния комплекс. Ново решение на пазара. Аз вече имах възможност няколко пъти да кажа, но към настоящия момент, освен че имаме много добър работен проект за преустройството, цялостното преустройство на пазара, имаме основание да кажем, че на 99% сме подсигурили финансирането за неговото изграждане. През зимата на тази година ще стартира процедурата за избор на изпълнител и аз лично се надявам, че напролет ще имаме възможността
да започне същинското преустройство на пазара и в рамките на следващата година Червен бряг да има възможността да получи един съвременен, функционален, от всякаква гледна точка, на значително по-високо ниво център за търговски услуги, каквито града, общината и района, тъй като нашия пазар се посещава и от хора извън нашата община, да получат възможност за много по-добро обслужване търговско. Можем ли да кажем колко търговци може да поеме там павилион или как са, или нямате представа? Не, не бих се взел да кажа точната бройка. Разбира се, като възможност ще запазим и леко ще увеличим капацитета в сравнение с сега. Ще се увеличи. Леко ще се увеличи капацитета на възможните ползване площадки и павилиони, тъй като новото решение дава възможност много по-мобилно хората да решат каква търговска площ да наемат, било то открита, било то закрита търговска площ. Тъй като пазара ще предоставя такива възможности в неговия вариант, който в момента сме намерили като проектно решение. Разбира се, там ще бъдат поменени изцяло вертикална планировка, канализация, всичко ще бъде променено, така че в центъра на града ще се появи един функционален търговски обект. Като информация, само информирам, нали, продължавам, тъй като тук сме обещали, че ще решим проблема с гума. За съжаление, идеята, която имахме, гума да се превърне в съдебна палата на общината, по обективни причини, без да влизам подробности, не може да бъде реализирана. Гума по решение на Общинския съвет е обявен за продажба и предстои евентуалната процедура за неговото продаване. Процедурата е в началото на месец декември. Така че градският универсален магазин бившия, който от повече от 15 години не функционира и не се използва, ще бъде предложен и надявам се успешно ще бъде продаден. Кандидати има ли или още? Ми за сега имаме заявени трима кандидати, двама от тях са купени документацията. Надявам се, че все пак ще финишираме успешно продажбата на. Той е доста голям като. Някъде около 600 и няколко квадратни метра. Застроена площ. 3-4 етажа беше. На 3. На 3 етажа. Продължавам нататък по маркираните проблеми на града. Ремонт на обходния път през пети квартал, Маркова могила по пътя за село Чумаковци. Вече имах възможност да кажа, че там работният проект е внесен в разплащателната агенция към Министерството на земеделието. Кандидатствали сме по селските региони. Проектът е събрал необходимите брой точки при оценката. Чакаме всеки момент да бъдем поканени да подпишем договора и да направим реализацията му. Така че и по този маркиран проблем сме направили необходимото. Пак казвам, очакваме всеки момент да подпишем договора, процедура и през следващата година да реализираме този също много важен обходен маршрут за хората, които без значение дали преминават транзитно през града или ползват този маршрут. Няколко думи за обещанията, които бяхме поели, свързани с питейната вода на града и на общината. За съжаление, както повечето от вас знаят, не бяхме допуснати да кандидатстваме с проекти за рехабилитация на питейните водопроводи при първото отваряне на селските региони, тъй като Плевенска област тогава нямаше консолидирана ВИК асоциация. Впоследствие консолидирахме ВИК асоциацията в Плевенска област, но за съжаление при второто отваряне на селските региони пък да бъде допустимо кандидатстването за рехабилитацията на питейните водопроводи, така че тук се получи малко, така да се каже, неприятен момент. Ние имаме определена проектна готовност да кандидатстваме за рехабилитация както на населените места, така и за града, но на къде ще тръгне търсенето на финансиране е въпрос, който ще го решаваме следващата година. И
завършвам с 10-те точки проблеми, които сме маркирали, с довършване на корпуса, четвърти корпус към болницата, който беше изваден от активите при въвеждането и в експлоатация и който ние продължаваме да смятаме, че трябва да го реализираме като дом за комплексни социални услуги, тъй като неговото местоположение и функционалност предразполагат такова решение. Мисля, че през следващата година ще решим и този въпрос. В момента водим активно разговори с инвеститорите, тъй като се оказва, че довършването на корпуса в строителната му част не може да бъде обект на европейско финансиране. Тоест трябва да намерим вариант да довършим строителната част и въведенето му в експлоатация със средства и финансиране от друго место, а след това европейското финансиране разрешава да се оборудва и да се създават условия за хората, които ще го ползват. До сега говорих за 10-те проблеми, които бяхме казали, че ще решаваме през този мандат в община Червен бряг. Подолих и да ги коментирам точно така, както ги бехме маркирали преди 2 години. Сега искам да кажа няколко думи за другите сериозни проблеми, които решаваме в общината и които са извън това, което ние на времето сме смятали, че е много важно. Тук ще откроя проблема с свлачището, което се намира на изхода на Червен бряг по посока на Плевен, по посока на село Рубци, разбира се, но това е основният път по посока на Плевен. Свлачището е действащо много отдавна. През предишния мандат 2007-2011 година ние направихме съответния проект и успяхме да осигурим 1 милион инвестиция, която реализира първият етап от него. За съжаление, свлачището продължава да бъде активно, но през този мандат имаме, включени сме в списъка към Министерство на околната среда и водите за решаването на такива проблеми. Там са заделени 9 милиона и 700 хиляди лева за укрепване на свлачището. В момента сме в много напреднала фаза на актуализация на проекта, тъй като, както каза, предишният проект е от 2007-2008 година. Ще актуализираме проекта, след като ни има списъка, можем да смятаме, че след неговото одобрение ще получим и финансиране. И се надяваме този път да решим проблема с свлачището на изхода на Червен бряг, което ще реши и въпроса с пътя, който преминава през него на изхода на града. Бих открил още няколко важни проблеми, които решаваме. Проблема с приватизацията на обществено хранене. Изключително сериозен проблем. Нямаше как да знаем преди 2 години, че дружеството се движи с такъв сериозен негатив, разбирам загуба. Там се наложи промяна на управителите, промяна на самото изискване към обществено хранение. В край на краищата Общинския съвет гласува за приватизацията. В момента тече процедурата. Имаме заявен сериозен интерес и купена документация. Аз лично се надявам да решим проблема с обществено хранене. Става въпрос за комплекса, хотелския комплекс в града, тъй като там нещата стоят изключително негативно, както по отношение на дейността, която дружеството изпълнява, така и най-вече по отношение на финансовия резултат. Загубите сигурно вече са надхвърлили 170 хиляди лева, които при една успешна приватизация ще бъдат поети от купувача. В противен случай общината ще трябва да търси начин да решава проблема, тъй като по-голямата част от тези задължения са към Националната агенция по приходите и, разбира се, има и към кредитори, но много по-малко, основното е към НАП. Как ще бъде този... В момента тече процедурата, тя трябва да завърши преди края на годината. В момента тече обявената процедура за приватизация. В момента. Съвсем така, само ще спомена, че от 6-те проекта, които спечелихме по региони в Растеж, 5 са на ниво избрани фирми-изпълнители, един от проектите все още се намира, отпорва се по съдебния път процедурата. Чакаме решението на Върховния административен съд по нея.
петък проектите, въпреки всички забавения, ще стартират и ще бъдат реализирани следващата година. Аз лично се надявам, че вас ще се произнесе в наша полза и през следващата година ще реализираме и шестия проект от региони в растеж. Какви са те? С две думи са. Те са санирания на публични сгради и на частни домове, в смисъл жилищни блокове, панелни основно. Има и няколко многофамилни сгради, така че говорим основно за саниране. Работим активно по подобряване на енергийната ефективност в сградата на МБАО, на болницата. Мисля, че сме намерили вариант за енергийната ефективност, с това да снижим рязко разходите, които са по поддръжка, особено в зимния период, с което пък ще подобрим финансовото състояние на общинската болница, която, за съжаление, както повечето общински болници, държавни болници, не е в най-цветущо финансово състояние, но преди няколко месеца, буквално в края на месец август, там вече има нов управител, с който се надявам да започнем решаването на проблемите. Разбира се, върви решаването на въпроса с общия устройствен план на общината. Една дейност, която остава малко в страни, но която е изключително важна за функциониране на общинска администрация. Гражданите толкова преко няма да разберат за положителния ефект, но когато нещата стъпат на новия общ устройствен план, те ще усетят всичката тази подобрена оперативност при решаване на всички въпроси, които касаят регулацията на населените места и съответните документи и прецизността на тези документи, така че през следващата година се надявам общия устройствен план на община Червен бряг да бъде приет, одобрен и да влезе в сила. И приключвайки, ще кажа, че освен с по-сериозни инфраструктурни и регионални проблеми, ние се опитваме да решаваме въпроса с енергийната ефективност там, където има все още течни средства. Давам пример с газификацията на няколко от училищата, преминаването от течно гориво на газ за отопление. Поне при нас разходите за зимата, предполагам, че и в Плевен и в областта, разходите за отопление при зимата са сериозни. Ние поетапно газифицирахме училището. Да, на въздух също. Да, и това излишно да влизам в подробности. Знаете, че и ценовата разлика между двата вида гориво, освен всичко останало, е значителна. Колко са тези училища и детски градини? 15 общо, тук ми се подсказва, но всички на територията на Червен бряг като град са газифицирани още по времето на предишния мандат. Сега газифицираме тези, които са в другите населени места, където е необходимо изграждането на целеви площадки на компресиран газ, с който те да работят. На малко по-сериозна процедура, тъй като тези обекти са от първа категория, но да не влизам в подробности, опитваме се да решаваме въпросите с... Все пак да знам колко сгради ще газифицирате. Ами за момент газифицираме трето училище, трето, и по всяка вероятност още едно, следващата година още едно ще бъде газифицирано. Аз ще спра до тук, ако заместниците искат да кажат по някоя дума, и почваме да отговаряме на въпроси. Ако ми позволите няколко думи да кажа в сферата на образованието, социалните дейности, спорта, за това, за което отговарям аз. Значи в сферата на образованието продължаваме да работим по оптимизиране на училищната мрежа, която е свързана с новия закон, знаете, за предучилищно и училищно образование. През изминалата година безболезнено на територията на община Червен бряг беше закрито едно основно училище, отец Паисий в село Реселец.
Безболезнено казвам, тъй като учениците бяха пренасочени в основно училище Христо Смирински в Червен бряг и на всички преподаватели, които бяха в училището, беше съответно подсигурена работа в другите училища на територията на общината. Така че в момента на територията на общината са 12 училища, 10 от които общински, 2 СУТа имаме, 4 професионални гимназии и 5 детски градини. 4 от училищата и една детска градина са предложени за средишни училища и детски градини, които са в проекта на Министерството на образованието и науката. И от миналата година, от септември месец, имаме вече едно обединено училище, обединено училище от ЕСПИСИ в село Радомирци, което ще бъде до 10-ти клас, според новия закон. Що се касае до проекти, значи бих казала, че всички училища на територията на общината и детски градини работят, самостоятелно кандидатстват. 3 детски градини участват с проекти към ЦОИ ДОЕМ Центъра за образователна интеграция и едно училище по оперативната програма наука и образование за интелигентен растеж, това е СУ Христо Смирански Койнаре. Във връзка с механизма за обхвата на децата, 8 екипа има, които са изградени на територията на общината с представители на РУО Плевен, Общинска администрация, Районно управление полиция, обществени възпитатели, разбира се, социалните служители, които са в дирекция социално подпомагане и закрила на детето, така че екипите работиха много усилено, особено от месец август, за обхода на децата и прибиране на всички деца в учебните и детски заведения. Значи продължава работата и в момента, разбира се, това е в всички общини на територията на цялата страна. Така че в областта на образованието това мога да кажа. В социалната сфера искам да кажа, че продължава проекта по програмата по-скоро, която е за храните. Ние продължаваме да храним по топъл обяд 641 лица на територията на общината, с изключение само на едно населено място, Триш. Всички останали са включени. Успешно, кое, бих казал, село Триш. Само село Триш не. Всички останали населени места, плюс Червен бряг, са включени в тази програма. По въпроса с независим и достоен живот, значи става въпрос за личните асистенти. Програмата приключва края на този месец, т.е. след 2 дни. Има излезло постановление на Социалното министерство, съответно подписан е анекс. Продължаваме до края на годината, като средствата за заплати и осигуровки само на личните асистенти подсигурява държавата, а всички останали, които работят, съответно и базата са на издръжка на общината. Чакаме ново постановление, за да видим от следващата година как ще продължат вече тези. И в момента, мисля, че по фаза 3 за 86 младежи до 29 години. По същия начин подсигуряваме работни места, като 20 ще бъдат назначени за хигиенисти, а другите 66 ще преминат етап на обучение и след това вече ще бъдат назначени за срок от 6 месеца. Може би колегите кмета и колежката казаха всичко, което има да се каже. Единствено да допълня кмета, проектът, който е в програмата за развитие на селските райони за Северен обходен път, включва още 2 отсечки, които ако магистрала Хемо стигне до база, може да се окажат доста важни. Това са Триш Садовец и Ракита Аглен. Защото при положение, че Хемо стигне до база, основният път за Плевен ще бъде база Плевен. И тези 2 отсечки ще се окажат важни, затова сме включили и тях в проекта. Проектът е за трите северно обходен път и тези 2 отсечки. Ако имате въпроси за това. Заповядайте с въпроси.
И само извинявайте, но в областта на спорта искам да кажа, че общината продължава да подпомага финансово спортните клубове, които са на територията. И за изминалата година имаме един вице-европейски шампион по бокс, един балкански шампион по лека атлетика и повдигане на тежести вече национални шампиони. Така че ще продължим и за следващите години, разбира се, да подпомагаме спорта на територията на общината. Колко са всички селища в общината? 14. Заедно с Червен брег. Да. Два града, Червен брег и Пинарен, и другите са села. Това, че сте искали да приберете всички деца в училищата, добре ли го разбрах? Все още се стараем, бих казала, тъй като етапите са първо сме прибрали всички, които подлежат на задължително или поне сме разбрали къде са, тъй като много от тях има, които са в чужбина. Ага. Изключително много, да. Сега по-скоро върви процеса на тези, които са напуснали 2017 година, са прекъснали обучението си, но са над 16 години и установяваме причините, поради които са напуснали, тъй като ние сме задължени до 16 години, всички деца, които подлежат на задължително обучение, да разберем тук ли са, учат ли или не. Имаме за сега 5-6, които по вина на родителите не са пуснати на училище. В момента колегите от дирекцията работят съответно по този въпрос, за да изясним причините и да върнем и тях в училище. Реално колко, вероятно не е голям брой привлечени, така да се каже, от тия необхванатите. Колко са? Имате ли някаква справка? Значи ние не сме имали много, които не са били на училище, така че в момента установяваме такива, които по една или друга причина по време на учебната година миналата са напуснали, били са в чужбина, върнали са се пак, съответно с родителите са напуснали, но за сега така реално, които не са посещавали, около 10 деца имаме, които сме върнали в училище. И най-голям е проблема в основно училище Елеко Константинов в пети квартал, така известно, където много пътуват родителите и по една или друга причина, съответно с децата, които установяваме къде са и кога се прибират най-вече. Надявам се с този механизъм, където са обхванати и другите вече институции, които имат отношение към този процес, така да успеем да въведем някакъв ред за редовното посещение. Той е доста жители, това е квартал, ми се струва. Ами при последното преброяване около 800 жители. Около 800. Да. Даниле и Диня, няколко въпроса. Макар, че съм получавала немалко от обстоятелства и хора в Червен бряг, си имам сантимент към града и общината и затова ще ви питам следното. Знаете, че голяма програма има за 140 години Плевенска епопея. Мащабни събития има тук организирани, прекрасни. Но някак си се пропуска един исторически факт за битката при Телиш. Заради паметта на многото паднали там хора, включително от Телиш, до преди години имаше и живи наследник или наследници, това Никола може да каже, на опълченец от Телиш. Та, мисля ли сте да включите телишките събития като част от тази, от тези национални чествени, които ще бъдат за цялата страна? Готова съм да помогна с идеи, с предни неща, защото се заслужава и Червен бряг да бъде споменат чрез бой при Телиш и паметника там по време на тези национални чествени. Това е едното. Другото. Знаете, че от главна прокуратура Сотир Цацаров изпрати до Бойко Борисов писмо за опасните язовири. В сайта на Огнян, който е плевенчанин, Огнян Стефан, той публикува списък на всички опасни язовири,
А пък Сотир Цацаров изнесе информация, че Плевен, София, Търново и беше още един град, са най-застрашени от язовири, които са проблеми. Като излезе списъка, който Огня публикува, аз си изненада да видях, че има два язовира в община Червендря. Да кажеш какво става там, нали, с този язовир. И към Виргиния, за тази програма за личните асистенти. Интересно е, кажи, моля ти се, колко са хората, които са получили асистенти, а колко са нуждаещите се от такава помощ? Защото по мои бегли впечатления имам чувство, че много повече хора имат нужда от включване в тази програма. В цялата страна. По реда на въпросите, предполагам, че знаете, че битката пред Елиш, събитията са около 26 ноември са били събитията. Октомври, извинявам се, техническа грешка. Ние на 26 октомври там така, опитахме се подобаващо да отбележим кръглата годишнина във връзка с тези събития. Имаше и жива картина, сериозно присъствие, нали, там бърдеща почетна рота, но това е като еднократно, нали, отбелязване на събитието и на кръгния юбилей. А иначе, що се касае въпроса, който зададе, аз се записах, наистина мисля, че си заслужава Телиш да влезне в, нали, в общото честване, общонационалното, нали, знае се, че там също са били едни от най-кръвопролитните събития по обсадата на Плевен. Загинали са изключително висок процент офицерски състав от елита на руската армия. Всичко това се знае. Не случайно на черния паметник има изписани над 600 имена. За това единствени, да, в България. Изписани имената на тези, които са загинали. Така че да, нали, приемам, че трябва подобаващо да се опитаме да ги включим в националните тържества. Що се касае до опасните язовири, аз лично смятам, че само язовира в село Рубци наистина е в състояние, в което трябва да му обърнем сериозно внимание. Ние сме го включили в списъка на язовирите, които трябва да бъдат укрепени, нали, с аварийно. Почти сме сигурни, че ще получим средствата, така че за мен единственият проблематичен язовир на територията на общината е язовира Плъци. Другите язовири, въпреки всичко, което се говори, смятаме, че не са опасни, не са с потенциална опасност за населението, така че взели сме мерки, язовира в село Рубци ще бъде укрепен по съответния начин. Другия вариант е, ако не успеем да го укрепим по съответния начин, чисто и просто ще го източим и няма да функционира като язовир. Толкова от мен, ако заместник кметовете, да ги няти. Да, във връзка с въпроса с личните асистенти. 172, общо са 172 потребители, които са обслужвани от 46 лични асистенти, като само 105 са обслужвани по часово, а другите са били с телегери. Значи, телегери, това са едни гривни, създадени такъв център на територията на болницата. Това са такива специални устройства от вида на гривните, които се слагат на нуждаещите се и се следи жизнените показатели. Значи, в началото трябва да ви кажа, че бяха така скептично настроени самите потребители и самите ние, но след това се установи така, че много добре се приемат. Става въпрос така за хора, които са в по-добро здравословно състояние, което налага поставянето на такива гривни. А що се отнася за останалите? Малко са. Малко са, казвам. Личните асистенти, това, което се дават по програмите, а хората, които имат нужда, са много. И нуждаещите са доста. Но знаете, политиката на самото министерство е почасово. Тоест, не както бяха преди за 8 часа или един работен ден при един потребител, а сега са определени часове, които по специални комисии, където минават, които са независими от общината, се оценяват колко часа, съответно имат нужда всеки един от потребителите да има личен асистент.
но хората стават повече, които имат нужда съответно от личен асистент. Кой определя проектата? Вие имате ли право да изпълните? Значи това е проект. По проект, значи толкова, заложени са толкова. Този проект беше спечелен в предишния мандат и де-факто ние само го реализирахме. Значи там са заложени колко лични асистента, колко потребители и каква бройка да бъдат с тези. Не можете да качите проект? Не, не можем. А тези гривни имат ли ролята нещо като на повикване, например, жълшарски? Да, значи то се следи в центъра, следи така? Се кръвно, да кажем, захар в центъра, който е създаден в болницата. И момента, в който се влушат зад. Да, има си съответно кола към проекта, която е закупена. С тази кола съответно се обслужват и тези хора, ако се наложи. Веднага има си медицинско лице, което също а отговаря. Как решавате кой има право на гривни? Това също комисия. Значи независимо от общината комисия, която минава и оценява всеки един от потребителите за телекер ли или съответно за почасова грижа. Телекер. Така, телекер. Телекер. Да, телекер. Една дума телекер. Дистанционна грижа. Да, то така се води. Дистанционна грижа точно. И колко са само свързаните? 72-ма. 72-ма са с тези... С дистанционните грижи? Да. Дистанционно обслужване, така се води. Да, да, но това е нещо доста иновативно. Точно, да. Да, много добра. Да поядете. По повод това, че до година се очаква обновения пазар, и бих искала да попитам колко са и има ли биопроизводители в областта на селското стопанство в общината и какво е нивото на производство, зеленчуци, продукти от животновътството, от растениевътството, тъй като има директива на Европейския съюз за стимулиране и насърчаване на биопроизводството, т.е. натуралната храна. А Тебен Бряг е един район с подходящи условия за такова производство. Те си ще извършат натурално, но все пак. Значи, ако трябва да отговоря шеговито, нали всеки, който изкарва собствена продукция на пазара, би трябвало да е биопроизводство. Това е факт и на шегата. Да, да. Значи не знам, не мога да ви отговоря колко от тях са сертифицирани наистина като биопроизводители, нали, доколкото знам там системата е доста прецизна, за да бъдеш сертифициран като такъв биопроизводител, така че не мога да ви отговоря, но така от личен опит на пазара в Червен Бряг, особено в активния сезон за зеленчуковия, така все още, слава Богу, местните производители присъстват. Ние, разбира се, сме въвели специални преференции, особено за вторник, когато е деня, така да се каже, на най-големия пазар. Те ползват преференции, когато ползват открити маси за излагане на продукцията. Така че се опитваме по някакъв начин да им помагаме. Иначе не бих се веднал в конкретика, тъй като ще избърка. Какво да го се дефицирате? Да, с европейски стандарт, за да бъде признат, че това е уникален като производство и че са произведени единствено и само в района на село Реселец, че на друго место, ако се прави, той не е такъв. Да, така, че, именно точно да. Това имах предвид и има и други производства, които се знаят от край време още, че са така като патент на вашия край. Но това къде се сертифицира? Министерство на заведението. А, министерство? А този човек в Реселец, какви количества го произвежда? Те в Реселец почти така, масово се произвежда да реселечки лук. Нали, освен нали, по-големи производители, които го произвеждат с търговска цел, там почти всяко семейство си произвежда за собствени нужди и разбира се, излиша как го, нали, го предлагат на пазара. Там уникалното е, нали, те му казват воден лук, той се произвежда в поречието на река Искър, където изключително, нали, високо ниво на поливане и от тази гледна точка, нали, се получава тази специфика, където някой се опитва да казва, че това е местната реселешка ябълка, нали, така прави, че това е. Но иначе си е реселешки воден лук. Благодаря.
И пак във връзка с това, как стои въпрос с работната ръка, защото другите общини се оплакват, че няма работници, които да работят, особено животновътството. И свързаността безработицата. Как да, какво ще стои? Именно защото казахте, че предвиждате до година да работи. Значи аз на една от предишните пресконференции коментирах малко по-подробно въпроса с потенциалната работна ръка. Истината е, че процента на безработицата в Червен бряг, макар че намалява, началото на мандата той беше 28%, сега твърдо сме се знали под 20%, но е изключително висок като за нивото на страната. Последната информация беше, че сме някъде около 19%, малко под 19%, 18,7%, което е висок процент. Но аз си позволявам да коментирам, че от една страна висока безработица, от друга страна абсолютен недостиг на хора, които искат да работят. Абсолютен недостиг, казвам го съвсем определено. Няколко големи предприятия на територията на общината търсят непрекъснато, заявяват работни места, не могат да ги попълнат. Стига се до там, че едно такова предприятие като Палфингер, освен че привлича работници от съседни общини, доколкото чувам, са се насочили към внос на работници от Украина. За съжаление, този процес се наблюдава не само в високо квалифицираните професии, а и такива, за които не се изисква определена висока квалификация. Едно друго предприятие на територията на общината, Каринел, също има недостиг на работна ръка, непрекъснато се обявяват свободни работни места. Така че от една страна се получава парадокса, висока безработица, хора, които да работят няма. Тук отговарям и на вашия въпрос, също абсолютен недостиг на хора, които да работят в земеделие и животновътство, там където има малки частни ферми. Аз лично смятам, че има сериозни пропуски в държавната политика за социални помощи на безработните, казвам го съвсем определено. Там е разковничето, не може хора, които се водят трайно безработни, да отказват няколко пъти насочване към работни места. Това е абсолютна грешка от гледна точка на държавата. Трябва да се ограничи тази възможност, за да може хората по съответния начин, даже и с преквалификация, да се насочат и да се знае, че не може да се отказват работни места и човек да чака непрекъснато на социални помощи. Според мен е грешка на държавната помощ. И затова при нас парадокса, особено очевиден, както ви казах, висока безработица, никой не иска да работи. Трайно безработните не искат да работят. Не искат. Те искат, да, те искат да работят по европейски програми, където всички знаете, че там уплътняването на работното време е проблем. По-трудно. Да. Се плаща минимална работна заплата, която непрекъснато държавата пък също така увеличава минималната работна заплата, а такава минимална работна заплата получават хора, които ходят 8 часа на работа и стриктно работят за тези пари, а в същото време някои получават по европейски програми тези пари, без толкова, нали, грубо казано, да си изпълняват служебните задължения, така че, но пак казах, според мен това е пропуск държавната политика, ми се държавата ще вземе мерки, тъй като парадокс очевиден в тая посока. Заповядайте. Има ли други въпроси? Или стига толкова? Не, нито мозите, както виждате, ние, така да се каже, повече ще говорим свободно, нещата ги знаме. Благодаря ви още веднъж за може би планове или перспективи, или още 2 години. Ще има сериозен отчет в края на третата година. Аз по традиция смятам, че отчета за свършеното от общинска администрация трябва да се прави края на третата година. Тогава трябва да се каже за 3 години какво свършихме и какво остава да довършим само четвъртата година, така че сериозният отчет ще бъде в края на следващата година. Новите проекти в друга среща. Да, така че ще имаме възможност да се виждаме. Благодаря ви още веднъж. Кога ще запалите елхата само? На 7. На 7 декември. Нещо много готвите ли за коледните празници да изненадате? Ще се опитаме. Опитваме се всяка година нещо ново да има. Ще има, но на площада ще има тържество, като на новите години традиционно. 17.30, да. На 7. 17. През нощта няма ли?
На 31 се посреди. Всеки път винаги сме на площадка, ще се опитам и там да има някои изненади за гражданите, но нека да ги оставим да се изненадат. Иска да разберат, че и административните услуги върват, че общината е фабрика за услуги. Това е извън протокола, главният администратор на общината се опитва да се намесва. Това е извън протокола, така че главният администратор се опитва да си прави пиар. Благодаря още веднъж, хубав ден и хубава седмица на всички. И на вас.